За какво се сещате, когато чуете думата средновековие? За приказни замъци, за смели принцове и красиви принцеси, за рицари в бляскави доспехи, за кръстоносни походи и велики победи. А за какво се сещате, когато става въпрос за българското средновековие? За грандиозните ни замъци и непревземаеми крепости, за великите ни ханове и царе, прославили държавата ни по всички бойни полета на Балканския полуостров. Или за книжовните ни школи и небивалия културен разцвет на държавата ни, дело на знайни и незнайни, книжовници, духовници и хора на книгата. Но всъщност този филм не е за тях. Този филм е за онези неспоменавани герои, построили замъците и крепостите. За онези, построили пътищата и мостовете. За селяните, обработвали земята. За войниците, които се биели във войните не за слава, а за оцеляване. Този филм е за търговците, ковачите, гранчарите, земеделците. Този филм е за обикновените хора, чието ежедневни борби оформили света много повече, от който и да е коронован владетел. Докато учебниците по история често се фокусират върху царе и завоеватели, този филм разказва историята на онези, които са живеели в сянката на големите кули, чието труд и живот подхранва успехите ни. Техните ръце издигали стените на крепостите ни, техните тела попълвали армиите, а техните гласове, макар и забравени, оттекват в истинския пулс на средновековния свят. Животът на обикновените хора е една историческа загадка, защото в писмените извори много рядко се обръща на така нареченото мълчаливо мнозинство. Това, което го няма в историческите трудове на епохата, които днес не изучаваме като първоизточници. Но все пак можем да пресъздадем до известна степен всекидневния живот на обикновените хора по редица косвени доказателства, а и някои преки писмени и археологически данни, тъй като в историята нищо не се губи
и винаги остава някаква следа за миналото на човека. Какво трябва да разбираме под категорията обикновени хора? Няма една маса хора, която от центъра на държавата ни, Цариград Търнов, до нейната периферия да бъдат равнопоставени и да живеят по един и същи начин. Обикновените жители на столичния град, търговци, занаятчии, обикновени монаси, свещеници, които са на най-ниските нива на църквата и живеят заедно с народа, имат един начин на живот, един ритъм, който е подчинен на много по-силни влияния от страна на общата политика и на амбициите на държавата ни. Другите скромните монаси по манастирите, които всекидневно се трудят, които служат на Бога и са дали обети на целомъдрие и безбрачие, също могат да бъдат причислени към обикновените хора, но и техният ритъм на живот е съвсем различен. Както условията на живот, в които живеят, облеклото, хигиената, храната, всичко е по-различно, отколкото обикновените хора от столичния град Търнов. Освен това, селяните. Селяните, които всекидневно се борят с земята и са най-голямото мнозинство в границите на второто, пък и на първото българско царство, те имат бит, който е невероятен, но за който можем да съдим по много малко писмени данни, защото те са подминавани и от църквата, и от властта, и от книжовниците. Тези мълчаливи хора, които отсъстват от изворите, строят църквите, пътищата, те правят мостовете, дават безплатен или платен труд в полза на църквата и на държавата и така нататък. Те представляват основата, върху която се гради цялостното благосъстояние на държавата и на етноса изобщо. Жилищата, които били обитавани от българите понякога поколения наред. Друг път тези жилища много бързо преминавали в историята, били вероятно унищожавани от войни, нашествия, земетръси, наводнения и други природни бедствия. Начало средновековието е доста бурен период. Нападения, нашествия, сепаратизъм, войни, въстания и какво ли още не. Поради тази причина отбраната на тези градове е била първа и основна задача. Първи основен фактор за тяхното съществуване, съответно съхраняване и отбрана. Типично за средновековните български градове е това, че те се строят на труднодостъпни, естествено укрепени от природата места. Обикновено това са хълмове, опасени от няколко старини от съответно река, която е първото препятствие за неприятели. След това самия стръмен терен наклон на хълма, който обикновено завършва с скален венец. Върху този скален венец са изграждани съответно крепостните стени.
столичните жилища на обикновените хора не са никак за подценяване. Ние обикновено смятаме, че в средновековието хората живеели в тъмнина, мръсотия, в недобре устроени жилищни помещения, в които в средата на стаята горял огън, а всички се натъркалили по едни нарове заслани с слама и споделящи това жилище през целия си живот с всички членове на семейството. Не е точно така. По данни на археологията, по остатъците, които имаме не само в столичния град Търнов, но и от Мелник, Червен и още на редица други места в България, виждаме, че средните градски жилища на обикновените хора били обикновено на 2, а понякога и на 3 етажа. На първият етаж, който се е изграждал много здраво, най-вече от камък, се намирали производствените помещения, занаятчийските работилници или пък търговските помещения, в които се е работило всекидневно, денонощно и от които зависел поминъка на цялото семейство. На следващият етаж, който бил с еркерно надаване, т.е. по-широко е жилището, там вече градежът е малко по-различен. Най-често този градеж е от плет, който е измазан, уплътнен с глина. Но това не е толкова от беднотия, а е направено съвсем рационално, защото глината, смесена с слама и въздухът, който остава между плетката на коловете, които са използвани, служи като изолатор и улеснява отоплението изобщо на това жилище. Селските жилища са един много интересен научен проблем, защото те ни разкриват бита и ежедневието на близо 90% от българското население. Градовете са много малко и там живеят не повече от 5 до 10% от населението. Селението обикновено живеят в прерийките, в села, тъй като те се занимават с земеделие, скотовъдство, това е основният им поминък, и съответно живеят по-близо до реките, до полето, до обработваемите площи, до стадата и така. Селските жилища или селата са били по принцип неукрепени, без крепостни съоръжения, отбранителни изобщо съоръжения, с изключение на много редки случаи. И съответно са били доста по-примитивни. В повечето случаи са били основно дървени, плет измазан с глина, съответно с сламени покриви. И при археологически проучвания в тези населени места архитектурата е доста по-различна, бих казал доста по-бедна от тази, която е в укрепените крепости, градове, приградски части и така нататък. Хората са терасирали, са заравняли определени пространства и там са живеели най-вече в паянтови постройки, паянтови ще рече дървени коли, измазани с кал. Не може да се каже, че селското жилище през 9-10 век е същото, каквото е било през 13 и през 14 век. Те са различни, защото под влиянието най-вече на Византийската империя условията на живот, както и културата на всекидневния бит се променят. Значи в Византия има и за жилищата по селата специални закони, които регламентират колко да бъде жилището по площ,
къде да бъде разположено, на какво отстояние трябва да бъде то. И от тук ние забелязваме, че по българските села през 11 век, особено след като българските земи падат под византийска власт, се появяват и се развиват и дворовете като един специфичен феномен на неприкосновена селска собственост. Именно тези дворове, които се различат от земята, която може да бъде под аренда, която може да бъде и собственост на селяните, тези дялове от земите имат един режим, докато дворът е неприкосновен. Тази традиция виждаме много силно проявена през епохата на Второто българско царство, но тя се и запазва и по време на османското владичество. Защото османлиите, когато идват тук, заимстват от местното население до голяма степен социалният ред, който гарантира мира, спокойствието, производителността на труда на тези хора и така нататък. Тъй, че жилищата се променят, но не бива да мислим, че те са еднакви по всички краища на земята. Тяхното разположение, видът, архитектурата им зависят от географските и климатичните условия. Храната, изобщо в средновековна Европа, е била проблем. Особено в онези части на запад от нас, от Европа, в които почвата и климатичните условия не са така благоприятни, както тук на Балканите. Не случайно цивилизацията на Европа се заражда по нашите земи, по Балканския полуостров и в Мала Азия. Това е така нареченият плодороден полумесец, тъй като тук са най-благоприятните условия за отглеждането различни растителни видове. И не случайно по тези земи между Мала Азия и Балканския полуостров са опитомени и домашните животни, които стават фактор в живота на хората. Значи, на първо място искам да кажа, че в зависимост от религията има различни модни тенденции, модни в кавички го слагам, но това е факт, в храненето. В физическата епоха българите имат един начин на хранене. Славяните, които живеят по тези места и местното население имат съвсем различни виждания за храната. Българите презират растителната храна. Тя е смятана за ниша храна за хора, които са втора категория. Славяните са земеделска цивилизация. Те са свързани с земята, особено след установяването им тук на Балканите през 7 век. И вече, установявайки се, те се превръщат в селяни. Селяни, които обработват земята, търгуват с земеделските продукти и изобщо подчиняват живота си на календарния цикъл пролет, лято, есен, зима, защото този цикъл е свързан с отглеждането на различни земеделски култури. Българите имат, както вече споменах, съвсем различно отношение към видовете храна. Те най-вече се задоволяват с малко храна и второ месо и мляко и млечни произведения, които дължат на своите огромни стада.
завареното местно население е някъде по средата между българите и между славяните. Те консумират месо, но в определени дни. Постят, т.е. не консумират никакво месо, но пак по определени дни, а не защото нямат. Когато се налага християнството, то е било много по-болезнено за българите, а не за славяните, защото българите, които се хранят изцяло с месо и млечни произведения, били принудени повече от 200 дена в годината да постят. Всички пости трябвало да бъдат спазвани по религиозните предписания. И затова там наблюдаваме и бунт на 52-мата боили, като храната е един от моделите в културологичен план. Тя е много силна културна закваска, която обединява хората. Ние знаем какъв е бил ритуал за хранене, когато владетелят приемал своите поданици на трапезата си. И там винаги се раздава къс месо лично от владетеля, защото това символизира лоялността, предаността от страна на служителя към владетеля и от друга страна благодарността за добрата служба от страна на владетеля към неговия служител. Има и десетилетия, в които по някакви съображения хората избягвали да се хранят. Имаме византийски рецептурници и диетични наставления. Например, през 10 и началото на 11 век, тогава е била много силна една аскетична тенденция, в която не се злоупотребява нито с храна, нито с алкохол, нито с някакво екстравагантно обзавеждане, блясък, богаташки, първенишки и така нататък. Това до голяма степен се дължи на византийските императори, войнишки императори, като и Йоан Цимиски и Никифор Фока са били такива аскети. Под влиянието на Византия в българските земи и сред младата българска народност през 11-12 век навлизат хлябовете, навлизат и различните видове хлябове, питките и други подобни продукти и изделия, които се правят от жито. До 10 и началото на 11 век най-вече кашите са били на трапезата на обикновените хора. Каша изработена, т.е. приготвена от ечемик, грухано жито или от някакви други подобни зърнени култури, като нахут, грах и така нататък. С течение на времето хлябът, който ние заимстваме от Византия, се превръща в емблема на българския бит и на българското гостоприемство даже. По-късно през 13 и 14 век имаме много голямо развитие, защото с навлизането на византийското влияние, с обогатяването на кухнята, с замогването на една голяма част от населението, с пристигането на различни екзотични подправки, като черен пипер, индийски подправки от Индия, от Китай и така нататък, вече храната не се използва само за задоволяване на жизнените потребности, но и за някаква естетическа наслада, и това го виждаме не само в градовете, но и в селата. Тогава, през 13 и първата половина на 14 век, когато се стабилизира икономиката на страната, макар че имаме
политическо разробяване, в икономически план българските земи са били рай. Били използвани тъй наречените зимници. Зимниците до 60-те години на 20 век се употребяваха в България, тъй като хладилниците не бяха познати. Изкопава се дълбока яма и в тази яма се нарежда пласт слама. Върху сламата се слагат плодове, ябълки, примерно, отгоре нов пласт слама, след това пак ябълки и така нататък. След това се заравя всичко това и когато има необходимост от някакъв плод, най-горният ред се взема, а там и температурата е най-ниска и той трябва първи да бъде, как се казва, използван. И така има плодове почти през цялата зима. Но и при плодовете много популярно е сушенето, което в средновековието позволяло да се приготвят много интересни и питателни видове храна. Аз ще ви кажа, например, една много редка рецепт, която е разпространена само в Сливенско, Ямболско и Старозагорско. Това е тъй наречената тархана. Или с мета теза в някои региони я наричат трахана. Значи, понеже съм виждал как се прави, на големи плетени панели, плоски, се нарязват плодове и зеленчуци, които са добити от градината и се оставят на слънце да съхнат. Става дума за ябълки, дюли, моркови, зеле, каквото има. След като тези плодове изсъхнат, те се поставят в голям глинен съд и с малко вода започват да се трият, да се разкъсат и да станат на каша, буквално казано. Добавя се след това една специална билка, див копър, или нарича се още тарханол. Тази билка, оттам е названието тархана. След това добавя се и брашно и се оставя да ферментира. От това се точат малки питки, дебели, около един пръст, и тези питки също се сушат на сянка обаче. След това те се счупват и стават на прах и на малки топчета. И те са много лесни за съхранение и за приготвяне. И затова казвам, че по време на военни действия войника се носи турбичка с грухано жито или булгур, или пък подобен вид на тарханата. Взема се в един съд вода, загрява се на огъня, пуска се една шепа от това и е готова храната. Тарханата е вид каша, но тя е
много хранителна и особено през зимата е много полезна, защото има различни витамини и поддържа жизнения цикъл на човека. На масата на българите не е имало само храна. И да, естествено, че става въпрос за напитките. Българите тогава са пиели много и най-различни, както алкохолни, така и безалкохолни напитки. Освен прясното мляко и всевъзможните отвари, чайове с тонизираща или лечебна цел, българите са имали една доста сериозна селекция от алкохолни напитки. Например, вино, познато от античността по нашите земи, кумисът, медовината и, разбира се, ракията, за която има спорове от кога и изобщо дали се е пиела по времето на Средновековието, но за нея ще поговорим малко по-късно. Да започнем с медовината или така нареченото медено вино. То представлявало една слабо алкохолна, леко газирана напитка. Леко газиране, защото става въпрос за естествена ферментация. Ферментацията, разбира се, е една от основните две съставки на медовината или мед и вода. Силата или така наречения алкохолен градус на това питие варира от това на лека бира до това на силно вино. Медовината е доста популярна в цяла Европа, но в зависимост от местните традиции се срещат различни специфики в тази рецепта. Така, общо взето, медовината е била позната по българските земи както през първото, така и през второто българско царство. Тъй като говорихме за виното, мога да ви разкажа за една рецепта, наречена Хипокрас. Това е напитка, която е позната на човечеството още от Римската империя, от епохата на античността. И тя представлява червено вино, което е смесено с микс от различни приправки, захар. Но има една специфика, за разлика от начина, по който днес пием вино, Хипокрасът се е поднасял горещ. Някои от вас може би предполагат, че Хипокрасът е кръстен на древногръцкият лечител Хипократ и почти познахте. Всъщност Хипокрасът е кръстен на аптекарската торбичка, през която се е филтрирала тази напитка, а самата аптекарска торбичка естествено е кръстена на древногръцкият лечител. Може би най-популярната или легендарна напитка, която свързваме с българите и изобщо с степните народи през Средновековието, е кумисът. Корените на тази древна рецепта обаче не са средновековни, а са много по-стари. Древногръцкият историк Херодот ни обяснява как народа на скитите правил такава напитка от кобилешко мляко, която се приготвила в едни дървени съдове, а археологически най-древните находки от свързани с приготвянето на кумис, са датирани преди повече от 5500 години и са открити на територията на днешната държава Казахстан. Всъщност кумисът представлявал слабо алкохолна напитка, която естествено е приготвена от мляко. Имала консистенция на гъст айрян, който е оставен да ферментира и оттам, вследствие на тази ферментация, се стига до така леко стипчивият вкус на кумиса. До съвсем скоро са съществували спорове на историци, дали в крайна сметка в периода на Средновековието се е пиело ракия и ако се е пиело, доколко тя изобщо е била разпространена. Според някои учени, ракията се появява в земите ни през 15, дори през 16, според някои дори през 17 век, като е внесена и усвоена от османците. Това смятат една част от българските историци. Има обаче една друга хипотеза, според която тази наша популярна напитка е била позната в България още от времето на
Второто българско царство и сериозно доказателство в подкрепа на тази теория е намереният при разкопки в Велико Търново фрагмент от глинен съд, който историците датират от 14 век и на който ясно се чете надписът "Аз пих на празника Рекиния". Облеклото е бил знак на социална и политическа принадлежност. Дрехите, разбира се, основно са били домашно изработвани. Тогава, разбира се, не е имало така наречената манифактура, разделена труда, по-скоро всичко е правено в домашни условия. Облеклото на обикновените селяни най-често се състои от ледена или конопена риза, която се е обличала, буквално казано, на голо, и тя била задължително носена почти целогодишно. Освен това, мъжете се обличали най-често в гащи, го наричам, защото това не са панталони или подобно на панталони дънки, ами без джобо били, между другото, препасвали се с кола, също били от по-тънък или от по-дебел плат, зависи пак от времето, понякога и от кожа. Доста така често в средновековието се използва и от кожата от различни животни, примерно за най-вече зимни облекла, като кожуси, невечета и така. Като бръкна дреха се използват различни видове дрехи, горни дрехи, са шити най-вече от кожа. И тези дрехи, кожухчета да ги речем, или без ръкави, или с дълги ръкави, били част от бита, защото ние знаем една поговорка, че зиме без турбичка и лете без абичка не се тръгва на път. Част от това облекло са и различни видове шапки. Значи, това са не само калпаци, направени от кожа, но и шапки от плат, каквито ни показват рисунки на западни пътешественици от 15 и 16 век. Гробовете на младите жени са изключително богати. Имала съм гроб, който е с 15 000 маниста. Те са били нашити на едни високи яки, нашивани са по цветове. Манистата са най-вече стъклени. Има малко количество от тях, които са от полускъпоценни камъни. 4 от младите средновековни дами са имали изключително красиви наушници, които обаче се зашиват върху кърпата на главата, за да визуализираме и да се представите по-добре. И те са, както нашите са много красиви, сребърни, масивно сребро, доста са тежки. Мъжките костюми като правило са по-бедни, но все пак тяхната украса е най-вече в копчетата. И много красиви малки копченца, които могат да са сребърни, могат да са позлатени, могат да са златни. И те в доста от случаите са просто пришити за красота. Освен това, обувките, това са до голяма степен цървули. Цървулите, които са неизвестни и до ден днешен могат да се срещнат на определени места, но до началото и първата половина на 20 век са били много широко разпространени. Разбира се, те са били доста удобни, практични и затова били носени както от мъжете, така от жените, от децата, от възрастните хора. И тук ще подчертая само едно, че дори и обувките
на българите или ботушите били с завите нагоре носове, да не би да разровят земята и да отворят път към негативното пространство, където заминавали мъртвите. Все пак стремежът към красота, към защо не и суета, особено на младите момичета и на младите хора, е съществувало и тогава. Най-често срещаните начини за изкарване на прехрана, що се отнася до простолюдието, разбира се, са били земеделието и животновъдството или скотовъдството. Съществували и други алтернативи, по-често, които са практикувани в градовете. Именно това са търговията и занаятчийството. Относно търговията, с търговия в градовете и селата се занимавали предимно едни специални посредници, които средновековните извори наричат с така обобщаващия термин търгяри. Те се подвизавали най-често в тържищата, в панаирите, за които се споменава в царските грамоти. Съществуват естествено и международни търговци и международна търговия, но тази международна търговия е била много строго регламентирана от държавата. Относно занаятите, можем да кажем, че в писмените извори до нас са достигнали наименованията на повече от 60 занаята, като най-често споменаваните са тъкачеството, гранчарството, занаятите свързани с обработка на дърво, като дървообработване, дърворезба, строително насочените занаяти, като да кажем зидарство, каменоделство, занаятите свързани с обработка на метали, железарство, медникарство, дори там можем да вкараме и ювелирните изкуства, златарството, например. И естествено, не на последно място, тук трябва да добавим и изящните изкуства, както и много други. В една от грамотите на цар Иван Александър, тези хора са споменати под едно събирателно понятие, термин, технитари. В по-големите български градове има ясно изразени търговски квартали и занаятчийски квартали. Такива са разкрити в Царевец, в крепостта Червен, в Ловеч, на Калиакра и куп други. Археологическите данни свидетелстват за производство не само на едни висококачествени и скъпи стоки, които са предназначени предимно за аристокрацията и висшето общество, но за едни по-семплички, по-прости продукти, които са произвеждани за пазар и естествено от тях са се възползвали по-нисшите прослойки от обществото. Относно техническото състояние и съвършенство на отделните занаяти, можем да съдим естествено по запазената до наши дни продукция и разбира се откритите инструменти, с които са изработвали тези продукти. Понякога можем да кажем, че работилниците били едновременно и продавници, т.е. в тях освен изработката на съответните
нематериали, а продукти, можем да кажем, че са се и продавали там тези продукти. Ако трябва да разгледаме малко по-подробно всеки един от тези занаяти, или поне най-широко представените такива, можем условно да ги разделим на няколко подкатегории и ако искаш да започнем с обработката на метали. Един от най-добре развитите занаяти представлявал ковачеството. Можем да кажем, че в продукцията на местните ковачи преобладавала изработката на предимно на инструменти, на оръдия на труда, на селскостопански инструменти и изобщо предмети, които са свързани с домашният бит. Например, такива са чуковете, гвоздеи, клещи, пили, панти за врати, катинари, ключове, сърпове, като земеделски сечива. Наред с обичайните изделия в градските ковачници са открити и върхове на стрели, върхове на копия, което ни води до един извод, че при необходимост майсторите ковачи преминавали в изработката на оръжия за обикновеното население, като мечове, споменатите вече върхове за стрели и копия, дори брадви, ножове и други такива по-прости, по-семпли въоръжения. В същото време обаче съществуват и други археологически данни, според които самото оръжейно производство е било един отделен, самостоятелен занаятчийски отрасъл. Има данни за местно производство на сложни видове въоръжения, като висококачествени мечове, различни видове брони. Например, имало изцяло ковани брони, имало брони от различни метални плочки, които са прикрепени, имало брони, които са съставени от навързани хълки. Например, в тези ковачници, така по-специализираните да ги наречем, се е произвеждало дори обсадна техника. Изработването и ремонта на всичко изброено до момента е една доста специфична професия и специфична дейност, която изисква и една по-тясна квалификация и специализация. През Второто ни българско царство, особено отрасъл на металообработването, е било златарството. В ковачниците на редица български градски центрове са намерени формички за отливане на изделия от благородни или цветни метали. Материалите от разкопките посочват наличието на златарско производство както в Царевец, така и в предградията на Червен, в Враца, в Средец. До наши дни са запазени много паметници на златарско изкуство от целия период на средновековието, за които, от които по-скоро ние можем да съдим за неговото високо ниво на развитие. Какви могат да бъдат тези паметници? Разбира се, става въпрос за накити, обици, пръстени, гривни, токи и апликации за колани, прибори, съдове за хранене, обкови за книги, например. Една значителна част от всичките тези скъпи златни украшения и предмети на лукса са произвеждани естествено само единствено по поръчка, поради първо много ограниченото търсене на такъв вид стоки и второ поради високата стойност на материала, от който се произвеждат, който в почти всички случаи не е бил собственост на златаря и на майстора, а всъщност е бил собственост на поръчителя. Същевременно в по-големите градове се произвеждали и по-малки бижута, по-простички и различни украшения, които са предназначени, разбира се, за пазар и от тях са се възползвали хората от по-средните и ниски прослойки, така нареченото простолюдие. Те, както казах, са били доста по-дребни, еднотипни и така често не са били златни, а са били примерно сребърни или медни. Възможно е
като отделен занаят да обособим и, понеже споменахме за медните изделия, и самото медникарство. Един пример: във Враца е открита, разкопана една работилница на майстор, който се е занимавал предимно с обработката на мед. Следи от обработка на мед и на бронз са установени, разбира се, и в Търново, в Станимака, в Велбъщ и в други крепости и градове от средновековната ни държава. Още един отрасъл, свързан с работата с метал, е монетосеченето, но тук трябва да отбележим, че монетосеченето е един изключително специфичен и строго регламентиран от държавата отрасъл. И въпреки изключително строгия контрол върху майсторите, които се занимавали с монетосечене, все пак интересен факт е, че особено в втората ни българска държава се наблюдава едно широко производство на фалшиви монети. Освен занаятите, свързани с обработка на метал, за които вече говорихме, друг изключително традиционен за българите занаят е бил гранчарството. Обособяването му, както и неговото високо ниво на развитие, забелязваме още по време на първата българска държава. Но през втората може да се говори за достатъчно разнообразно керамично производство, което включвало изработването на различни специфични продукти, както примерно всекидневни битови съдове, така примерно и съдове, които са свързани с празници, малко по-официални поводи. Друго, например, декоративни детайли за украса на административни сгради, на църкви, изобщо на жилищни сгради. Особено ярко е представено производството на керамиката от вида сграфито. Това са едни гледжосани съдове с различни орнаменти и изображения, които са нанасени на повърхността под глечта или в горното покритие на съдовете. Доказателство за неговия масов характер на производството на такива съдове от модела с графито са находки от почти всички градски селища във втората ни българска държава. Да, непосредствено можем да го свържем с гранчарския занаят. Сега, находките от Търново ни показват, че основната продукция на стъкларството представлявали стъклата за прозорци. Да, разбира се, не става въпрос за прозорци на къщи на простолюдието, става въпрос за прозорци на църкви, административни сгради, домовете на аристокрацията и царските дворци. Друга голяма група от занаяти можем да отнесем към изработването на облеклото и обувките за средновековните българи, както естествено и за материалите, които са нужни за производството на обувките и облеклото. Да започнем, например, с кожухарството. Доказателство за високото му ниво на развитие и качествените стоки, както и за сериозния износ, който България е правила специално на продуктите, свързани с кожарството и производството на дрехи и обувки от този материал, са обработените кожи, които сме изнасяли за редица държави, като града държава Дубровник, като Венеция и Генуа и разни други страни от Западна Европа. Например, флорентинецът Франческо Пеголоти, мисля, че се казваше, в своята известна книга, той е по-скоро един наръчник по търговия, който има запазен, там специално отделя внимание на българските дълги кожи, които са едни от най-ценните стоки от този регион, които може да се закупят. Други занаяти, които са свързани с задоволяването потребностите на градското население, естествено са такачеството и изобщо шивашкия занаят. В редица градски селища при археологически разкопки са открити такачески прешлени или гребени, но за съжаление съществуващите данни
като цяло не ни дават възможност да се ориентираме до каква степен качеството е било развито и до каква степен стоките, които са произвеждани, можем да отнесем извън рамките на така наречените домашни занаяти. Особено през втората ни българска държава, редица изследователи смятат, че увеличаването на броя на новодошлите е причината за трайното откъсване на градското население от селскостопанския труд. И все по-голямото присъствие на преселници в градовете ни, като например поклонници, търговци, моряци, строители и разни други, всичко това води до появата на едни специфични занаяти, или можем да ги наречем професии, които свързваме с обслужването на всички тези новодошли. Такива са пекарството или хлебарството, кръчмарството и други градски занаяти, които, както казах, отнасяме към продажбата и приготвянето на хранителни стоки и напитки. Още нещо, което можем да вкараме към занаятите, и то със сигурност не на последно място, това е преписването и украсяването на книги, така наречената миниатюрна живопис и преписвачеството на книги, разбира се, както и иконописта или стенописта. Преписването и украсяването на книгите, например, най-често се извършва в така наречените работилните скриптори, които са помещавани в манастири или до манастири, прилепени до тях. Дейността на столичния скрипторий, става въпрос за търновският скрипторий, е разкрита в една преписка от номоканона на Яков Светослав. Мисля, че беше от 1262 година, в който е написано, и тя гласи: бе написана тази книга в лето 6770 с повелението и цената на великия господар Яков Светослав, деспот на българите. Ние, като разделихме книгата на 3 части, написахме я за 50 дни. Ето, това е така изглежда един исторически извор, от който можем да научим кой е наредителя, къде се е изпълнил и за колко време и по какъв начин преписването и украсата на дадено произведение. Ако трябва да обобщим всичко казано до тук, българското занаятчийско производство било основно ориентирано към задоволяването на нашия си вътрешен пазар. През 9 и 10, дори началото на 11 век, по археологически път се вижда няколко неща в антропологичното развитие на българите. Така, например, в този период от 9 до 11, даже до 12 век, средният ръст на хората е бил доста по-голям от средния ръст на хората от 13 и от 14 век.
една от причините е малкият ледников период, който влошава изхранването на българите. Оттам съответно се понижава и средният ръст на хората и дори и намалява и средната продължителност на живота. Хората тогава са живели доста по-кратко, по-интензивно, по-кратко, млади са се женили, малки са се женили, в смисъла на днешните понятия. Раждали са повече деца и са живели по-кратко време. Има периоди, в които се наблюдават определени тенденции. Не само ръстът, средният ръст на хората през периода 9, 10, 12, началото на 13 век е по-висок, но и средната продължителност на живота, по данни от некрополите, е била по-висока, отколкото средната продължителност на живота през 13 и през 14 век. Това се дължи не само на недохранването, но през 17 и 14 век има едно втвърдяване на консерватизма на християнската религия, който премахва някои здравословни традиции, като къпането. Той не ги премахва напълно, но ги ограничава. Хигиената е един от факторите за продължителността на живота. Хигиена при всекидневния живот, хигиената в приготвянето на храната, например, хигиената в бита също намалява, особено сред селското население, и по този начин продължителността на живота също се съкращава. Има и други фактори, пак породени от начинът на живот и от хигиената. Това са епидемиите. Не става дума само за голямата чумна епидемия, която идва по нашите земи от към 1347-48 година, а става дума и за местни епидемии, които също отнемали много човешки животи и съответно това се отразява на средната продължителност на живота. Например, ние знаем, че през 1237 година, когато Иван Асен нарушил договора с Йоан III дука Ватаци и сключил съюз с латинците, в Търново избухнала епидемия. Не се пише, Георги Прополит не пише точно каква е болестта, но пише заразна болест, от която умряла царицата, унгарката Ана Мария, умрял нейният син Петър, вероятно, умрял и патриарха и много други хора. Значи, щом е стигнала тази епидемия до царския дворец, обикновените хора са много по-силно изложени на нея. И не само това, има и много други, като коремен тиф, холера. Изобщо болестите са били чест гост на обикновените хора и не само с молитви, но и с билки най-вече и с баяне, гадаене. Хората са се борили къде е по-успешно, къде е по-неуспешно с тези заболявания. Преди всичко трябва да отбележим, преди да започнем да говорим в конкретика за погребение и за всичко останало, трябва да започнем с основното. Основното е, че в средновековна България общоприетата практика е мъртъвците да се погребват, а не да се изгарят. Погребенията тогава са, нали, по закон това са си християнски погребения, но в тях мъртвите се полагат с глава на запад, така че да гледат на изток, към Божия гроб. Но, как се определят тези посоки? Те не са имали компаси или GPS-и, за да определят точно посоките, а по движението на Слънцето. Съответно,
Слънцето през различните сезони има отклонения от точната посока изток-запад, като през есенно-зимния период съответно отклоненията могат да стигат до 15-18 градуса от посоката. И по градусът на отклонение можем да разберем през кой месец е погребан мъртвия. И се забелязва нещо интересно, че най-често погребаните през периода февруари-април са деца, възрастни хора и жени, т.е. по-слабите. Т.е. тези хора умират по-рано, отколкото им е писано от Бога, защото просто били жертва на недохранването, което не бива да се подценява. Според историческите извори, 60 години е една наистина преклонна възраст за средновековните българи, защото за да стигнеш до 60 години, така се смятало, че се стигнал предела на човешкия живот. По достигналите до нас исторически данни, основно от проучвания на некрополи в периода 12-14 век, мъжете били така повече от жените. За сметка на това пък можем да кажем, че те умирали по-бързо и по-рано и повече. Високия процент на тази смъртност можем да отдадем в еднаква степен както на честите войни, така и на тежкия физически труд, който мъжете полагали в тази историческа епоха. По правило, средновековните некрополи се разполагали в границите на населените места, а съгласно предписанията на църквата, мъртвите трябва да се погребат в осветена земя, като е задължително гробището да е в съседство с църква или поне с параклис. Естествено, социалното неравенство между бедните и богатите, между привилегированите и, да го наречем, простолюдието, се наблюдавало и при погребенията. Некрополите, около някои тръвновски манастири, са били погребвани по-заможните жители на столицата. Болярите пък са погребвани в техните си фамилни църкви, а тленните останки на търновските царе са били полагани в църквите Свети Димитър и Свети 40 мъченици. Археологическите находки свидетелстват, че тези царски погребения са били наистина царски. Например, Калоян е бил положен ковчег, самият е бил облечен в една златотъканна дреха, която е декорирана с сърмени шевици и е била цялата обсипана с бисери. Как обаче са изглеждали погребенията на обикновените хора? Инвентарът, ако изобщо имало такъв, бил много оскъден. Покойникът често е полаган без ковчег, в яма, по гръб, с лице на запад и с кръстени ръце върху гърдите. Заслужава си да се отбележи нещо интересно, свързано с погребенията в средновековна България. Освен социалното положение на покойника, погребенията и инвентара най-често ни дава информация за нещо друго, а именно за характерните обичаи, които съжителстват заедно. Говоря за християнските обичаи и за езическите такива. В някои гробове от вече християнизираната България са открити черупки от яйца или птичи кости, което всъщност са ясни белези за наличието на езически обичаи. При други, археолозите намират така нареченият хронов обол. Това представлява оставена медна, най-често монета, в устата на мъртвеца, която трябва да откупи преминаването му в отвъдното. Може би най-интересното нещо, свързано с погребенията,
и вярата на хората през средновековието е нещо, което отново не е християнско и отново плод на такива езически архаични вярвания. Това е сериозният страх на хората по това време от вампирясването на покойниците или на мъртъвците. Съществува поверие, според което душите на умрелите се връщат от този свят и преследват живите, за да им навредят или дори да отнемат живота им. Най-голямата опасност съществува, когато умрелият е бил недобър човек. Например, убиец, разбойник, крадец или е имал умствени увреди, нещо, което повечето хора по това време не са разбирали. Доказателствата, че тези нехристиянски езически вярвания, свързани с вампирясването, наистина са били много широко разпространени в средновековието, е един некропол от пазарджишкото село Ковачево, където близо 1/3 от всички намерени и изследвани гробове имат следи от дейности, свързани с вампирясването. Какво имам предвид? Става въпрос за мерки, които живите вземат срещу покойника, срещу мощите му, за да може той да не вампиряса. Какви могат да са тези мерки? Например, палене на огън върху гроба или затрупването му с камъни отгоре, за да може да не излезе. Естествено, има и доста по-драстични и радикални мерки, като разкопаването на гроба и извършването на различни манипулации или обреди с цел да предотвратят умрелият да ги преследва. Такива са да му се струшат краката или да се пробуде в гърдите с кол от блок. И така, с всеки гроб и всяка безименна плоча, оставаме с въпроса: какво всъщност изгражда историята? Разказаното до момента може би ви се струва незначимо. Липсват големи събития, липсват велики личности, липсва всичко това, върху което градим националното си самочувствие. Но всъщност, в повечето случаи, съдбата на онова мълчаливо мнозинство незаслужено се пренебрегва. Смисълът да разкажем тази история е да отдадем заслуженото на същинската сила зад събитията, на обикновените хора. Те са истинските съзидатели на историческото развитие. Затова е важно да разкажем историята им честно и простичко. И да отдадем заслуженото признание на тези, които, макар и безименни, са били сърцето на живота през вековете. След като са умрели, хората се погребват. Важно е да се уточни, че хората се погребват. Как върви работата? Супер. Много добре върви работата. Защо не виждам удоволствие в очите? Как вървят снимките? Супер вървят снимките. Къде? Ето това е. Така, правя клип. Готова ли си? Да. Стига хора, пуснете да бръмчите. Правят градско. 2 часа е. Градско правят.
построили замъците, крепостите. За обикновените хора, чието ежедневни борби са оформили света. Ама и не можем да го сложим. Окей. Този филм е съотнесен и споменавани герой. Това е моето! Какво ми го да? Докато учебниците по история... Докато учебниците по история... Хайде! Знаете ли учебниците по история? Ако искаш да го кажа с английски акцент. Докато учебниците по история... Учебниците по история. На онези, които живеят в сянката. Под сянката. В сянката. В сянката. Труд и живот подхван. Не е лесно! Спилица. В некролозите. Добре. В некролозите. 3-5. В некролозите. Защо през цялото време? В некролозите около някой търноза. Защо? Защо? Какви са тия некролози? С тия некролози нас? Не, почваме го тъпите некролози. Събирам материал за блупери. Аз до сега създадох доста материали за блупери. Само некролози. Здрасти, Цецо! Пак ли спиш? Ах ти човека. Добре, давай. И така, с всеки... Какво беше това жизнерадостно? И така? Вече сме